Здравейте! Правя едно кратко видео как да попълним, как да сложим на инвестиция парите, които сме заредили. Отиваме тук не на къщичката, а долу след къщичката, долу. Натискаме тук и ми се показва този екран. Дигаме малко нагоре. Първото пише набиране на възли, то не ни трябва. Натискаме второто долу в ляво. Двойно копаене. Натискам го, вдигам нагоре. И тук натискам на... Значи излиза тук една картинка отгоре. И натискам на второто. Пише 70 плюс 30. Просто втората картинка, втория надпис. Натискам тук печелете. И тук пише $70. Трябва да ви пише, че е 1%, нали, за един месец. Натискате и когато имате $70, натискате този бутон и това е всичко. И след това може да си видите инвестицията. Като отидете, след като вече сте заредили, за да знаете дали всичко е наред, отивате пак тук на второто, отляво надясно, второто, и натискате вижте моята инвестиция. И трябва да ви се покаже това. След като се покаже това, значи всичко е наред. $70 по 1% за един месец. Благодаря ви.